Здравейте отново, скъпи лисичета! Това видео ще бъде посветено на един по-специален вид лисица. Полярна лисица, известна още като песец. Впрочем, първоначално полярната лисица се е считала за отделен вид животно, но звуците, които издава, начина на живот, поведението са изключително близки до тези на червената лисица. Просто е подвид лисица, така да се каже, както фенека, прилепоухата лисица, дарвинова лисица, майконг. За мен това е изключително красиво създание, символ на нежност, грация, но да не подценяваме качеството устойчивост. А сега е време да изброя няколко любопитни факта за полярната лисица. Наричана още песец и арктическа лисица. Полярната лисица живее на Северния полюс, също така северните части на Европа, Северна Америка и Азия. Полярната лисица се отличава по това, че ушичките й са по-къси и по-заоблени, муцунката й не е толкова изострена, а очите й са тъмни. Мит е, че полярната лисица е само бяла. Среща се и светло-сивия цвят, тъмно-сивия и дори кафеникаво. Но този тип вече са по-редки. Снежната кума лиса използва опашката си, за да заличава следите по снега. Но също така опашката помага за баланс, когато трябва да тича много бързо. Друго любопитно е, че възглавничките на лапите имат козинка, за да не замръзва, когато стъпва по снега. Понеже студените места не разполагат с много растителност, нито с плодове, полярната лисица е главно месоядна. Храни се с леминги, риба, ръкообразни, дребни птици. Често издебва гнездата на птиците, за да си вземе някое яйчице. Тъй като тя е слабичка и трудно ловува, често се възползва да се нахрани с чужда плячка, понякога с трупове на тюлени, птици, дори и мърша. Полярната лисица е много пестелива, тя може в една барлога да отгледа няколко потомства. А също и да изкопава нови дупки, но те винаги са свързани помежду си. Полярните лисици са единаци през зимата, а през пролетта се започва ухажването. Мъжките дори имат няколко техники за съблазняване, като да поднесат подарък на дамата, кост, хапване, топка сняг. Както червената, така и полярната лисица е чудесна майка. Може да приема за отглеждане дори осиротели лисичета. За разлика от червената лисица обаче, на полярната зрението не е отлично. Затова при улов тя разчита предимно на слуха и обонянието си. В поведението на полярната лисица обаче има известна доза нахалство. Редовно преследва други хищници, за да се нахрани с остатъците от храната им. Обича да си присвоява някое парче, докато хищникът се разсее. Тези снежни крале и кралици общуват много добре с хора. Затова можем да видим много снимки в интернет на полярна лисица в близък план. Понякога тя самата може да се закача с фотографа, дори да яде от ръката му. Но понеже полярните лисици са дребнички, често стават плячка на по-едрите животни – вълци, мечки, росомахи, дори по-едри птици. А често срещана болест при тях е арктически енцефалит. И това беше за полярните лисички. Надявам се видеото да е било полезно за вас. Ако е така, ударете един лайк. Ако сте любители на животното лисица, абонирайте се за мой канал.